Здравейте, аз съм Lowman 230 и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Ще играем на най-новата версия 1.1.3. Добре. Добре, безкрайен, добре така. Това е първата ми поредица за Minecraft, в която ще каня гости. В първия епизод няма да поканя никой, но в другите епизоди ще поканя по един неочакван гост. Повечето ще го знаят кои са. Добре. Добре, сега да знаете, неочакваните гости ще са от епизод 2 нагоре. Не си мислите, че ще дойде някой сега да играе заедно с мен, защото няма да стане. Да, така. Добре, ще ви разкрия един съвет за Майнкрафт. Никога не правете повече от един дървен айтъм. Винаги трябва да си направите една дървена кирка, да я изхабите и тогава да правите и да си правите каменните айтъми. Иначе няма смисъл да изхабиш толкова дърво. После какво ще ги правиш, като са слаби тия айтъми? Добре. Кир една брадва. Направим. Добре, трябва да се направя някъде близо до къщата. Спомнят, ще е близо до къщата. Защото иначе тайците ми гости няма как да ме намерят.
сте забелязали, Майнкрафт на лаптоп, на компютър, повечето неща, не повечето, ами има нов блок в ада. Той представлява едно като горещи камъни. Но ако шифтнеш докато си на него, няма да ти взима никаква кръв. Но ако си прав, ще ти взима. То не е малко май. Много аз не съм се качвал на такъв. Добре, къща номер 1 ще е тук. Добре, повече насам няма да копая. Добре, поставяме крафтинга тук. Правим отврата така. Добре. Печки. Добре, сега. Добре, да почваме да копаем в мината. Искам да ви разкрия нещо за клипа. За тази поредица. Който ми е абонат и мога да играя с него Майнкрафт, може да бъде поканен един от моите абонати, ще го изтегля, за да играе в клиповете ми. Да играе заедно с мен. Само иска желание да имате и може. Всеки. Ако се абонирате за мен, може да играете в поредицата ми заедно с мен. Да се знае по-скоро. Го казах. Един да ни каже, ами то като сега снима с някакви определени сигурно, защото се не канил с тях. Само трябва да искате да ми пишете отдолу в коментарите.
Още айран. Тук няма, в първия епизод открихме же айран. Добре, сега да се качваме нагоре. И какво ще го правим това айран? Добре, сега трябва да намерим нещо да убием. И тук не се ли навъртаха една кокошка, едно прасе? И го прасето на кокошката да отиде. Няма как да съм я убил, защото иначе щях да съм опекал месото до сега. Ама го прасе. А пък го убих. Не го пилито. Добре, по-добре да влизам. Добре, сега. И тук ще е стаята на нашия таинствен гостенин. Надолу колкото иска да се разширява, мен не ме интересува. Оставям моя факелче и какво иска да правя тук. В това дърво. Добре, сега да изкупаме по-бързо този камък. Не камък, ами да е камък кол. Не знаете, ако и трябва да ви намеря във Фейсбук, за да мога да се запозная с някой, ако някой не го познавам и ми е абонат и съм го изтеглил ако съм го изтеглил, трябва явно го търся бая, защото аз Фейсбук имам Фейсбук, ама не го гледам много. Който е да е, някога ще снимам и клип. Защото защото на мен много ми се играе Майнкрафт и постоянно играя. Може и да не е с някой, с други хора, но играя. Да се знае, играя.
Мързва ми се кол да намирам тук. Поне дървото ми е в излишък, бая. Защото тук нямам дърво и ще закъсам. През нощта не ми се излиза да се бия с чудовища за да си отсика дърво. Да, някакви чудовища да протестират. Не на чупенето на дърво. Не на чупенето на дърво. Само някакъв да вика. Някакво зомби там. Иначе поредица, според мен, може да стане много интересна. Стига да е колко въглища. Добре, за сега. Нощ или нощ? Откъде е 3 пържоли? Добре, от тези 12 яйна, какво да направим? Базик на гвиове. Първо, една кирка. И един меч. Правим един чест. Ставам го тук. Слагам това. И с тези 7 айрон. Прито го пича. Давай. Возьми обувь по вратата ти, разкрай се. Светлини ще я пусни меч. Това ще е за този клип. Харесайте, абонирайте се. Само гледайте клипа. Айде.